И те гледах чак да още на средата. Места сме. Това пък на среща. Ама той има да хващам право си да изния повод. Пъжливо. Кажем тъй. Бойко в мирно време не се е. Лесен за носене, навсякъде може да го сложиш, да го закачиш. А от коня, когато действително коня е обучен, можеш да застигнеш противник, да го гониш, да го повалиш, ако трябва, с удар на бича. Всички тези неща са получени с дълго трениране. Момчетата, момичета в Балятур го знаят. Аз всеки ще ми подавам някакви неща, защото моето рамо отдавна е заминало. Страшни за враговете. Дали е бич, дали е меч, става и гълък. Надяваме, че тези деца, които гледат, ще им стане интересно. И тъй като в нашите школи специално има обучение на всичките дисциплини, до степен докато се качат на кон и започнат там да ги употребяват. И докато стигнем до там, станат по-горди, когато ги наричат багатури, а не рицари или самураи. Успех на цялото мероприятие и успех